Progress. Добре дошли обратно в пътят на преходността. Една окултна прогноза за периода, настъпващ след изхода, или по-точно на изхода от коридора на затъмненията. Аз съм Мария и съм холистичен окултист. В тази рубрика, която започнах преди повече от година, давам периодични обзори на коридорът от влияние, в който се движим във времето. Работя с информация, която интерпретирам през избрани от мен окултни инструменти и през моята спонтанна концептуализация превеждам за вас полезна и, надявам се, провокативна, разширяваща съзнанието ви информация, с която да си помогнете и да се подкрепите във вашия личен път на еволюция и израстване. И така, темата на днешното издание е продължение на темата от предишното издание. На 12 август 2026 година влязохме в така нареченият коридор от затъмнения. Тогава, по време на новолунието, имахме съвпадение между новолуние и лунно затъмнение. С тази синхроничност отворихме вратата на коридорът от затъмнения, в който се движим от тогава до сега. И днес, на 28 август, с настъпването на пълнолунието в Дева и съвпадението му с лунно затъмнение срещу положния знак на Риби, излизаме своеобразно от коридора на затъмненията. Излизаме, надявам се, с повече яснота, с определена свършена работа, но и с нови предизвикателства. И днес, пътят на преходността, ще затворим своеобразно тази глава, която отворихме на 12 юли. За тези от вас, които може би са пропуснали да гледат това видео, съветвам ви да се върнете и да прослушате поне онази част, която засяга актуалното подреждане или реалната информация, която дойде през окултните инструменти. Но дори да не сте го направили, напълно спокойно може да извлечете пълната полезност от днешната сесия. Не се изисква да знаете абсолютно нищо, а да сте дълбоко запознати с информацията от системата Human Design, която използвам много често в моята работа онлайн. Знаете, че аз не съм астролог, използвам астрологичният календар като вдъхновение, за да разглеждам значимите интервали от нашето ежедневие. Но в този случай ще се обърна към всичко, което се случи на 12 август и ще задам един важен въпрос, на който ще потърся възможно най-простият отговор. Въпросът този път или подреждането този път ще се състои от 3 позиции, по-различни от обичайните. Знаете, че обичайно в пътят на преходността работим през 3 позиции, кое е старото, отживялото, това, на което е време да затворим страницата, да го приключим, да го оставим зад гърба си, кое е новото, прогресивното, това, на което трябва да обърнем внимание, на което трябва да отворим пространство в себе си, в живота си, и какъв е съветът или тенденцията в края на периода. Т.е. ако се умеем да пуснем старото и да се отворим за новото, то къде ще се заведем. Това е класическата формула на пътят на преходността, с която работим още от началото на тази поредица през юли 2025 година. Сега обаче, вдъхновено от коридора от затъмненията, ще използваме една различна форма.
И формулата се нарича изход от коридорът от затъмнения. В нея позициите отново ще са три. Позиция 1 ще показва какво е това, което реално приключихме. Това, което приключихме, постигнахме, изчерпахме в този период. Периодът между 12 и 28 август. Втора позиция. Кое е това, което се отвори като тема за работа? Ново предизвикателство, нова трудност, нова пречка, новото, с което тепърва предстои да се справяме сега на изхода от коридора от затъмнения. И трета позиция ще показва какво можем и трябва да направим на практика сега със себе си, за да се възползваме от всичко натрупано в периода на коридора от затъмненията и да се изстреляме прогресивно напред. Тоест, първа стъпка успехът ни или това, което вече постигнахме. Втора стъпка новото предизвикателство, новия връх, който трябва да изкачваме. Трета стъпка какво реално трябва да правим. Съвет за действие. И така, сега ще се насочим към реалната ни работа. Както обикновено, използвам избрани от мен специално за това издание на Пътят на преходността окултни инструменти. Основният инструмент винаги е таро колода и този път това е таро на Барбиери. През него ще дойде основното послание или така да се каже скелета на посланието. През таро ще дойде отговора на въпроса какво. Какво е това, което постигнахме, какво е това, което още имаме да работим по него и какво трябва да направим на практика. Вторият инструмент, класически инструмент, който може би всъщност единственият, който е присъствал на абсолютно всяко издание на Пътя на преходността от началото на рубриката, това е оракулът Непознатата криза. През него идва информация за трудността, т.е. на всяка от тези стъпки каква е трудността, какво е това, което срещаме като препятствие, какви перипетии ни очакват. И както в повечето издания, свързани с лунните фази, периодите на лунните фази, ще се допитаме до малкият лунен оракул, който е лаконичен, но доста красноречив. През него ще дойде информация за това какви възможности, каква сила, какъв попътен вятър идва по линия на самата лунна фаза. Тоест, с какво изходът от коридора от затъмненията, т.е. настоящото пълнолуние и едновременно с това лунно затъмнение допринася, какво носи, с какво помага, какво привнася в ситуация. И така. Стигнахме коридора на затъмненията. Каква нова врата отворихме? И какво да правим сега? Периодът, за който говорим, за който обхваща днешното подреждане,
Очевидно започва с изход от коридора на затъмненията 28 август и ще продължи до 11 септември, когато влизаме в следващата значима лунна фаза, фазата на новолуние. Следващото новолуние. И това новолуние ще разглеждаме в друг отделен епизод. И така, периодът с който и за който работим в момента е приключване на всичко от фазата 12 до 28 август и активно действие в фазата 28 август, 11 септември. Както обикновено, всяка позиция добавяме по едно предизвикателство, непознатата криза, и добавяме по по един лунен жокер, малко вдъхновение, подкрепа, енергия от фазата на Луната. И така, е това, което успяхме да постигнем, да разрешим в в този коридор от затъмнения. Коридорът от затъмнения между 12 и 28 август имахме възможност да приключим важна емоционална тема в живота си. А именно, имахме възможност да приключим или да отработим темата с емоционалната си затвореност, прекалената емоционална уязвимост, ранимост, една емоционална настройка на незрялост, която при някой от нас вероятно се дължи на преживяна болка, разочарование или травма от миналото, от моменти рано в живота си, когато сме били открити, експанзивни, активни, може би инициативни, изразявали сме експресивно емоциите си и сме били покусени, отблъснати, наказани за това. В резултат, след времето сме обръднали и сме добили този навик на емоционална затвореност, на това да не показваме, да потискаме своето емоционално състояние, което далеч не означава, че то не съществува и че ние самите не го усещаме и преживяваме силно в себе си. Забраняваме си обаче този аутлет навън. Или просто сме отвикнали. Отвикнали сме на това да изразяваме. Губили сме експресията на тялото си, на гласа си, на ума си и така нататък. То, това е свързано с желанието ни, т.е. усещането ни, че сме уязвими и желанието ни да се застраховаме, да се защитим от тази уязвимост. Желанието ни да избягваме всякакви ситуации, в които тази уязвимост би могла да изплува на повърхността, да бъде видяна от другите или да бъде видяна от самите нас. Като друга
възможност на емоционална деформация би могла да бъде една постоянна настройка на недостиг и на нямане. Това е емоционално състояние, в което каквото и да имаме, никога не ни достига. Каквото и да имаме, никога не е достатъчно добро, не е достатъчно много, не е на време. Тоест, настройка, в която ние не оценяваме обективно това, което имаме и се чувстваме незадоволени, лишени, отблъснати, отритнати. Живеем в недостиг. И това е емоционална настройка. Резултат на вярвания, които сме си създали. История, която си разказваме за себе си, за другите и за света. Тоест тук това, което имахме възможност да научим като урок в коридора от затъмнение между 12 и 28 август е, че е време да се отворим, да покажем емоциите си, да споделим дълбочината на своя емоционален свят, да покажем ценностите си, какво е истински ценно за нас, а не да ги задържаме в себе си, защото това е единствения път, по който можем наистина автентично да се свържем с другия и в крайна сметка нуждите ни да бъдат удовлетворени. Предизвикателното в този процес за нас е било това, че се е наложило да се фокусираме върху неща в ежедневието си, върху които по принцип не сме свикнали да се фокусираме. Тоест, това е било трудност да се фокусираме, да обръщаме внимание на нещата и на хората, на които обикновено не обръщаме внимание. За да добием правилното осъзнаване, правилните проблясъци за себе си, за този механизъм, който работи в нас и за да го осветим и оттам да го обесилим, да го преодолеем, да го пренапишем, е било необходимо да работим с фокуса си и дисциплината на какво обръщаме внимание и да се изправим пред източници на информация, които може би от тогава сме пренебрегвали. Тоест, било е необходимо да обърнем внимание, да кажем на мнението и обратната връзка на хора, чиято обратна връзка и мнение по принцип не търсим. Може би е било необходимо да преодолеем определени стереотипи и предразсъдъци, да потърсим нова гледна точка или да погледнем през нови очи на иначе добре познатото си ежедневие. Така или иначе, предизвикателното е било точно в тази нова различна гледна точка и фокуса върху какво се фокусираме. Самата лунна фаза на самата лунна фаза от входа или началото на коридора от затъмненията ни е помогнала за това да ни зареди в посока да се придвижим по-бързо, да даде динамика, да даде импулс. Тоест, имали сме вдъхновение да излезем на преден план, да заемем лидерска позиция. Като казвам това, имайте предвид, много вероятно да става въпрос за това ние самите да сме лидери на себе си. Ние самите да влезем, така да се каже, в пилотската кабина на собствения си живот и съзнателно, волево да се придвижим на някъде, да вземем някакви решения ние, вместо да оставяме животът и времето да решават вместо нас. Тоест, имали сме вдъхновение, импулс, зелена светлина да си проправим път напред.
нов път напред с бързина и с динамика и с лидерство и поемане на лична отговорност. И сега, в края на тази фаза, на изхода на коридора на затъмнения, добре свършената работа дава резултат. Този резултат е нова тема, нова задача, нова тема, по която трябва да работим, която изгрява на хоризонта. И това, което изгрява на хоризонта сега и е актуално за нас, е да не губим засилката, да не губим темпото, тази инерция, която сме набрали тук с подкрепата на коридора от затъмненията, да не я губим. Тоест, това, което сега излиза на дневен ред, е да се възползваме от набраната скорост и инерция и да се придвижваме с бързи, чевръсти крачки напред. Тоест, да имаме скорост, динамика, бързо случване на нещата, да не прекаляваме с самоанализа, а да се движим с повишено внимание обаче, защото при тази висока динамика е възможно да пропуснем важни детайли. Тоест, докато си мислим за нещо и вървим в посока и полагаме някакви усилия в тази посока, да не се окаже, че вече е приключило. Тоест, това, за което си говорим, това, което възнамеряваме да направим или от което възнамеряваме да се възползваме, вече да е отминало. Да не изпускаме момента, да хванем тайминга. За това става въпрос. Тоест, предизвикателството пред нас е сега да задържим това темпо на бързо и в същото време ефективно случване на нещата. Бързо и сигурно случване. Бързо и сигурно случване. Важно е да обърнем внимание на информацията, която ще идва към нас, защото информацията също ще се движи много бързо и е възможно да бъде объркваща. Да сме отворени за динамика и в ежедневието си, защото е възможно да се наложи придвижване в пространството, пътуване и така нататък. Тази бързина ще се отрази много и на комуникацията ни, т.е. да сме готови за това да комуникираме проактивно, динамично, ефективно и да сме готови за преговори. Тоест, фокус върху динамиката и бързината, да не се губи инерцията, с която се отмятат задачите и се придвижваме към целта и посоката, която гоним в момента. Да обръщаме внимание на информацията, която е около нас и която ни достига. Да обръщаме внимание на тайминга и бързината, да не пропускаме подходящите удобни случаи за действие. И да сме готови за изненадващи срещи, пътуване и общуване. Предизвикателното в това е, че всичко, което ще случим, ще отпочнем в тази динамична нова тема, всичко, което ще отпочнем и в периода между 28 август и 11 септември ще имат дългосрочни последствия за нас или дългосрочни резултати в живота ни. Тоест, нивото на отговорност или залогът по-точно, залогът в играта се покачва. Тази лунна фаза, през която сега преминаваме, т.е. пълнолунието и лунното затъмнение, ще дадат допълнителен тласък, ще дадат допълнително усилване на процесите, за които говорим, защото с тази лунна фаза се подкрепя нашия преход. Дава се пространство, сила, посока на прехода ни, на това да навлезем в нов цикъл от живота си, да
преминем към ново ниво на живот, на функциониране, на съществуване. И това ново ниво ще бъде свързано с това да добием нова, различна перспектива за себе си, за нещата в живота, които ни интересуват и с нови открития. Тоест очаквани едновременно скок в съзнанието и разширение, което ще даде нова перспектива и открития, и в същото време фокусът е поставането на нов цикъл и всъщност реалният преход, транзитирането ни. Там. И какво да направим сега на практика? Този период между 28 август и 11 септември, какво е актуално да правим? Ами, този период е време да обърнем внимание на недовършено. Ето това трябва да направим. И то не само да се обърнем назад към началото, входа на коридора от затъмненията, не да се обръщаме само към началото на август месец или от 12 август насам, не. Трябва да се върнем доста повече назад, доста стъпки повече назад, да погледнем последната година, може би последната си лична година, от предишният си рожден ден, предишния си слънчев възврат до тази годишния. Може би дори още по-дълъг цикъл. Става въпрос за дългосрочна ревизия. И в тази ревизия, това, което ние всъщност трябва да направим, което се очаква от нас, е да си дадем сметка, че доста сме напреднали към желаното си състояние, цел, мисия, визия и така нататък. Но има още нещо, което седи, което е недоправено. Не е като хората. Трябва да бъде довършено. Има парченца от пъзела, които не пасват и трябва да се върнем и да им намерим правилното място. А, за някои от нас това може да е доста предизвикателно, защото картината, която сме си подредили, много ни харесва, изглежда много привлекателна, едва ли не е съвършена, но всъщност не е така. Съвършенството, което виждаме, е измамно. Тоест, да не бързаме тук да финализираме нещо, което ни изглежда прекалено съвършено и добро, а да се върнем доста стъпки назад, толкова колкото усетим инстинктивно, интуитивно, че е правилно, да се върнем преди финала и да разгледаме дали наистина парченцата са на правилните места в нашия пъзел. Има нещо, което определено не е довършено и което ако оставим така, ако го неглижираме в момента, много скоро ще озрее в сериозна спънка. Трудното в случая, да, е, че ще трябва да изследваме нови, непознати, немаркирани територии и в тези немаркирани територии да откриваме нови възможности. И това изглежда изключително положително, обнадеждаващо и изобщо за каква трудност говорим, какво е предизвикателното в това. Няма да ви лъжа, със сигурност има такова. Понякога не си даваме сметка доколко новата информация, радикално новата различна информация и новите полета изобщо на изследване за ума могат да представляват изключително предизвикателна материя за ума ни. Защото въпреки своята въпреки, че носим и в себе си илюзията за ментално развиващи се хора, любопитни, любознателни, това, че искаме да се развиваме, искаме да знаем повече, готови сме да поставим под съмнение
настоящия си мироглед, възгледи, вярвания и така нататък. Готови сме да бъдем деобусловени, готови сме да прогледнем за нещо, за което сме били слепи до сега. Всъщност, това са едни красиви думи, за тях много често стои страхът, фрустрацията, нежеланието, а понякога и неспособността на нашия ум наистина да се ревизира, да се актуализира. Всъщност, на ума ни това изобщо не му е толкова лесно, колкото ние си мислим. Научаването, пренаучаването изобщо не е толкова лек процес. Но фазата на Луната, с която работим днес на 28 август, т.е. съвпада между пълнолунието и лунното затъмнение, ще ни захрани с енергията да бъдем енергия, която ще подкрепи нашата независимост, независимия ни дух. Способността ни да бъдем и да оставаме верни на себе си, да бъдем свободни духове, които са си сами на себе си водач по пътя. Тоест, тук получаваме един допълнителен буст, подкрепа, подхранване за работата и устойчивостта на нашия вътрешен авторитет. А какво ще се случи в резултат от преминаването ни своеобразно през този път, ще разберем в следващото издание на Пътят на преходността около 11 септември 2026 година. Не забравяйте, това е една интерпретация, приемете я като вдъхновение, като различна гледна точка, като стимулация за самите вас, за вашето съзнание и най-вече за вашето подсъзнание. Ще се радвам да ми споделите в коментари под видеото какво усетихте, какво извика във вас днешното подреждане, какви спомени, мисли, заключения, разсъждения ви споходиха, какво беше това, което вие реално може да отчетете като свой успех и постижение за периода на коридора от затъмненията, с какви намерения, цели и желания излизате от него, къде виждате резонанси, допирни точки с всичко, което чухте днес, къде по-скоро вашите лични теми се разминават и са различни. Ще се радвам да ми споделите като коментар под това видео и как преживявате тези подреждания. Каква е вашата интерпретация, спонтанната ви инстинктивна, интуитивна интерпретация за всички стъпки, през които преминахме? Имаше ли някой от образите, които видяхте днес, който да ви говори много силно и да ви говори по начин непознат и различен? И какво ви каза? Аз съм Мария, новател на себеживеене, носител на визията себеживеене и холистичен окултист. И тази малка рубрика е нещо като мъничка любителска визитна картичка, с която изнасям мъничка част от моята лична практика към вас, като демонстрация и като стойност, която мога да подаря и с която мога да захраня, да катализирам и разширението на съзнанието и трансформацията на хората на колективно ниво. Ако моята работа ви е любопитна, ако всичко това, което се случва тук, ви говори нещо, ако ви резонира моята интерпретация, моя глас, моето съдържание и искате да работим директно, заедно, можете да се свържете с мен в контактите под това видео. Можете също така да се запишете за телефонен разговор, в който
да се чуем и да поговорим, да разкажете за себе си и за това, което в момента ви тормози, мъчи, това към което се стремите и към което работите. Какви нужди имате от подкрепа, от трансформация и дали моята практика или това, което правим в себеживеене, може да ви помогне. И така, до нови срещи отново тук в Пътят на преходността.